Не, после. Или ако искаш да чупим, дай. Там сега като го набуташ, как ще го извадим? Може би така ще е по-лесно, ако... Не искам още от сега да Идеално. Да. Настоен, че тук всички... И чакаме 30. Не, страшно. Прегорили сме. Майната му! Как си гори самия? Да. Сия. Чакай, това мога да го метнем тук. Мисля, че има време да... Червения пипер ни липсва в тази комбинация. Ти не сложи го... Какво значи гришка? Съвсес. Сложиш? И то ще знае да те. Да. Еми, за да има такова татък. Така. Да. Бъде предобрил си ги. И ти мислиш си, че можеш да играеш. Това за тебе, надявам се.